Здравей, Геннади, кажи здрасти. Здрасти! Първият въпрос е да се представиш на нашите зрители. Как се казваш? Геннади. На колко си години, Геннади? На 7. О, ти си в първи клас, така ли? Да. Кой ти е любимия предмет в училище? Май нямаш любим предмет. Физкултура. Физкултура. Какво правите по физическо? Че не знам. И как не знаеш? Нали ходиш на училище? Еми хода, ама не знам. Ритът или топка? И че не знам какво точно. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Чинге. Чинге? Защо? Да фащам кръци. Така ли? Ти мразиш кръците? Да. Ти обичаш ли Дядо Коледа? Обичам много със сърцето си. Какво искаш ти да донесе тази Коледа? Голяма Том колона. По-голяма от теб? Да. Много голяма. Ти май обичаш да се занимаваш с музика, нали? Да. Кое обичаш най-много? Че всякакви обичам. Всякакви, да. И тази музика ти искаш да си я запиша. Бастуна, чики-чики-така. Какво е това? Песен? Че не знам, ти си го измислил бастун и аз го провеждам на песен. Ти си бил музикална личност. Да, но не мога да пея. Не можеш да пееш. То това се учи. Здравей, Геннади. Здрасти. Не сме се виждали от 8 години. Да, 8 години. Минах 8 години от последния ти клип. Какво ще кажеш? Как е при теб? Как са при теб нещата? Какво се случи за те 8 години? Еми, много неща станаха. Така, слушам те. Еми, както стана това с клоните, има и вече усилователи, разбра малки Геначо, че има. И музиката наистина се прави музика, бе. Значи, все още се занимаваш с музика, говорители, усилователи? Да, всичко е електротехника, програмиране, 3D моделиране, правене на клипове и едитване, фотошоп. А с училището как е? Кой клас си сега? Оф, мале, девети. Девети, как върви? Има ли... Абе, зле. Любими предмети, нещо, дисциплини? Предмети, няма нито един любим. Добре, кажи ми в личен план тогава, как си зарязваме училището настрани, така разглавяш, виждам усилователи, говорители, навсякъде платки. Да ги снимай да ги видя после бъдеще. Снимам ли? Давай, да видим спланета как изглежда преди украинцата павето, той е върх си взех. Това е пълен хаос, което виждам аз. Дълното има още отзад крайни стъпа, предусилователи. А, чакай, кароделията. Нещо ще ни покажеш ли, ще ни обясниш ли? На чичород схемата съм я направил. Ще ни обясниш ли нещо? Айде, почвам да обяснявам. По народ делия, тя е елементарна. Айде, обясни сега набързо обаче. Да бързо. Не спадай в подробност. Да, не разбрах много от това, което ми каза, но си лече, казано, но си лече, че... Чалга на него. Не говорим за чалга, ами че можеш да слушаш музика като цяло, нали? Музика, може много неща. Значи разбираш ги нещата, къде си научил всичко това? Интернета, компа... В интернет? Да. Значи много гледаш клипове, да разбирам. Е, мога и чета и такива работи. Четеш? Ага. Също на английски, нали? Ти си... Yes. Доста си подобрил английски от преди 8 години. Преди 8 години. I'm not gonna get your butt to be kicked me. Давле. Вчера гледахме клипа. Kick my butt, да, вчера гледахме идеята. Ние сме го снимали точно преди 8 години на същия ден, 2.11. Да, и решихме да направим днеска да. Този клип. Ти много настояваше, нали? Да, може. За да се видиш след следващите 8 години. Да, като съм на 23 ще викам, бе, къв е този идиот, бе, магнит съм гължен. Я кажи си, а гаджета има ли? Не, няма. Абе, разбрах аз, че там има едно момиче, което харесваш. Има, но това няма да стане, защото не знам. Защо не знаеш? Не знам, защото едва ли ще станат. В смисъл, аз утре съм на даска, ще видим кой ще стане по-там. Добре, ти преди 8 години ми каза, че искаш да станеш полицай, като порасне, всякакъв искаш да станеш. Абе, или лекар, или музикант, или видеоедитор, или фотошопер, или 3D моделиращ, или програмист, много неща искам да стана. Диджей нещо. Но и диджей искам, нали музикант. Ти правиш диджей. Музика, доколкото знам, няколко да дъпстепа направи, някакво да, две парчета ли колко. И даже гришоп май почнах да правя, ама не знам дали го довърших. Ами сега без аудиокарта не мога нищо да правя и откачам.
Кажи сега какви проекти си запланувал, какво да очакваме от теб в близко бъдеще? Мога. Един двуговорител в субофредни му каза, 2 8-инчови говорителя, е го там крайното стъпало на земята, разглобено. Две големи, нали както вика малкия, две големи колони за грамани. Кой малки имаш предвид? Моето минало аз преди 8 години. А, ти преди 8 години, така? Да, две 15-инчови по 300 вата 8 ома, вързани паралелно за 4 ома и се взема мощно крайно стъпало и се взема втора употреба, защото аз няма давам 700 така за ново. Повечено за 400 и нещо мога да взема, но хубаво. Обаче се приказваш много повече от преди. Да, преди по-малко поговорих. Преди само се усмихвах и се правих на Сладър, гад няма да му ставих големите очички, Сладърче бях. Да. Показвам беше колко още по-грозен ще стана. Тренираш ли? От време виждам, че подмяташ на един от моите дъмбели. Не, подмятам гордо, даже и двата някой път. Mm-hmm. Не тренирам, ама аз вече спрях, защото не знам, да не се товаря че сакат си цепна на главата и се потруших и има боли всичко. Ще ти мине, просто трябва да внимаваш, вече си по-висок и трябва да внимаваш с случая? Вратите и с касите на вратите. Еми добре, ще видим след още 8 години до къде ще сме стигнали. Здравей, Геннади. Здрасти. С теб имаме традиция да снимаме видео на всеки 8 години. Mm-hmm. Снимахме когато беше на 7 години. Да. След това на 15, въпреки че не мога да намеря, трябва да го потърсим по-старателно. Сега минаха още 8 години, вече си на 23 години. Скоро ще стана 24, нали така? Да, след месеци нещо. Да, и снимаме твоя прогрес. Последния път, когато те снимахме, беше ученик. Вече си почти завършил студент. На косъм, какво ти остава да завършиш? Еми, трябва да напиша една дипломна работа, да дам част от нея като курсов проект, да съм завършил, като се води там, съм минал всичко и нямам задължения, и общо след това да напиша дипломната останалата част, да я защита, да си взема документа и да съм ах. И приключиш официално да. С студентството. Да. А какво ще кажеш за тези 8 изминали години? Виждам, че си доста променен визуално, пуснал си брада. Да. И малко даже и прекалих с тази брада, ако трябва да съм честен. Какво друго ще ни разкажеш в личен план от училище, до сега през тези 8 години? Сигурно доста неща са се променили покрай тебе. О, бяха супер много цикли, глупости в живота, всякакви неща видях. Мисъл пак за една четвърт живот видях бая неща. И общо взето минах си през моите епизоди, от високи до ниски. Масло все бяха ниски, трябва да съм честен, сега няма да лъжа, живота не е чак толкова, нали. Но общо взето 20-те ми са сравнително добре години, по-добри от миналите, защото много е хубаво да отида на доктор една веднъж годината на профилактика и всеки път, като ме бутни да пита, боли ли, аз се да казвам не. Ез това къде съм 20-те, да нямаш почти никакви проблеми със здравето. Това е за мен най-важното здравето. Да, здравето трябва да се поддържа, аз това, нали, агитирам хората дори в моя канал, че трябва да се спортува. Задължително. Защото спорта е здраве. Не го помня това видео, което го заснехме преди 8 години, сега изгледах това, което започнахме, тогава беше дете на 7 години, говорихме за училище. За ти горе-долу последните години там в училище, как беше? Последните, т.е. гимназията? Да, гимназията, към 11-12 клас, как бях там, вие май имахте матури. Да, имаше и матури. Там интересното е, че изкарах по-висока оценка на английския, отколкото на българския. Да, ти с английския си доста добре. Може да кажеш нещо на нашите зрители, защото ти с английския си доста добре. Кажи нещо на английски. Какво ти хрумва в момента в главата? Well, I don't know really. I'm not prepared for this, honestly. Well, I can talk about my progress in English. Overall, my English got way better than before. Sure, my accent is not the best, but still very recognizable. Like if I go in America, I don't think they're gonna be able to tell I'm probably not from there. Or maybe I'll assume a different country, but not Bulgaria. Доста добър акцент имаш между другото, защото аз съм бил и в Щатите и моят акцент не е толкова добър, колкото твоя. А какво ти помогна да научиш толкова добре английски с, да кажа, спрямо момент с перфектен акцент, да кажем? Ами, масово две неща. Първото е, когато Cartoon Network нямаше българиан дъбове, т.е. беше на английски и трябваше ще неща да разбира ситуацията чрез думите, които повтаряха често и викам, окей, значи тази дума означава нещо хубаво или нещо лошо. И второто е, бая YouTube. То така се учи между другото най-добре английски. Практика. С слушане, с слухи, особено според мен си мисля, че колкото по-млад е човек, толкова по-лесно усвоява акцента.
И затова може би си го освоил. И друго, което е по-малко така според мен да владееш толкова спокойно да говориш английски, защото едно е да гледаш, е, че ти си записваш своите аудиовлогове на английски, нали така? Аудиовлози, то влог е, нали, от видео. Да, аудиовлози си правиш на английски, си ги записваш. И каква беше тук стратегията и целта? Да не те разбират другите, нали, тук? Масово съседите да не разбираш какво говоря. Защото си записваш на висок глас, а тук се чува, викаш и... Това ти е, от, да. Едно, е, това ти е една от основните причини да записваш аудиологовете си на английски. И това според мен ти е помогнало така да го говориш наистина така добре. Да. Слушането и говоренето. Така че в това отношение виждаме, че английския му е доста напреднал спрямо 2007 година записана. Тогава си бил те само на 7 години, така че на ти от тогава си говориш английския. I got speakers. Mm-hmm. Нещо друго? And I'm hungry. You're hungry? Yes, I'm hungry. I want a dinner. You want dinner? Yes, I want. You want what? Dinner. Какво значи това? Ядене. Ядене? Да. Добре, след училище. На къде те отвия вятъра? Какво се случи? Тук не споменахме за университета. Да има повече информация. Къде? Какво учиш? Значи аз уча в техническия в Габрово, който, да, въпреки че не е най-добрият университет, горе-долу, бе, хубаво те, че лесно се минава там. Той не знам да има кам, това може и да не е хубаво. Не бе, казвай каквото искаш. Но... Да се засмях, защото знам последния изпит колко пъти се явява. И да кажеш, че си го минал лесно, нали? А той по каква дисциплина беше? CSS? Програмиране в интернет среда беше. Да, CSS, JavaScript, малко Java по някаква странна причина и HTML, който се водише markup language, а не точно за програмиране, но да. Да, т.е. специалността ти е някаква такава комбинирана между да. Софтуер и хардуер. КСТ, компютърни системи и технологии, поне сега в момента, докато записваме, още така се води, може да му променят името в бъдеще, не се знае. И общо взето в началото наистина си понезнавах нещата, като ходих там имах оценки, имах петици и шестици, изненадващо, аз дори даже и не учих, аз просто бяха материи, които с години практика съм освоил, електрониката особено, индуктори, кондензатори, те са им бяха лесни, само формулите трябваше да науча, но вече като знаех по принцип на практика какво става и вече беше много лесна теорията, но на обратно принципно не става, ако трябва да първо да зубра теория и после да го практикувам. Нищо не запомня. Тоест ти си човек на... Уча се проба грешка. Ти не си много по книгите, ти трябва да го пробваш, да опиташ, да сгрешиш. Така. Защото знам, че ти от малък се занимаваш, поправяш различни неща, доста си сръчен. И си поправил доста неща. Кажи за някой от, как да го кажем, като постижения, кое чувстваш най-добрите постижения в тази връзка. Неща, които си поправил. Ти знам, че и сам си създавал и усилователи, тон колони и така нататък. С кое се гордееш най-много, така да кажем? Ми честно казано, аз в началото като мечтая да построя нещо, първото винаги, за да научиш нещо, трябва да имаш амбиция към това да имам нещо. Mm-hmm. И общо взето, всеки път като си мисля, ако направя еди какво си, носа кефа. И като го направя, да, кефа са, че съм го направил, но после като го гледам си, хубаво, направи го. Ай, сега следващото по-трудно нещо и... Следващо цяло. Аз така твърде в моите видеа, че като постигнеш нещо, трябва, нали... Да има моментъм, да продължаваш. Да, да, първото да се потупаш по рамото за това, че си успял и си поставяш следващата цел и гониш следващия проект, така да кажем. Да. И това беше ли силно застъпено в университета или повече програмирането? Как може да ги сложиш на кантар? 50 на 50 или как? Спрямо електроника и програмиране, софтуер и хардуер. Да. В началото масово почваме с повече в хардуер, от фундамента, където беше, нали, електрониката. После леко към машинознание отивахме по някаква причина във втория семестър, ако не се лъжа, 2020-та. И след това вече продължи вече към софтуер, само че на по-ниско ниво. А ако не се лъжа, първо C++ или както се вика C++, после беше отиваше малко към хем... C-Sharp? Да, C-Sharp. И след, обектно ориентиране отидохме и вече сега сме на малко по-високо ниво, общо взето, нали. Тоест това, което ми каза последно, е по-скоро фронтенд. Фронтенд, да. Тоест на езиците. Завършили сте така цялостната картина. Да. И значи в началото да разбирам ти е харесало повече, защото после го разбирал, защото общо взето това правиш, да. Практиката и вече с програмирането не е твоето. И тук малко те изгубиха.
Ми, общо взето, не че програмирането не е мое. По-скоро не съм срещал проект в живота си, който толкова да горе от passion, да го построя, че да изисква програмиране. Mm-hmm. Освен по принцип правене на игри. Ако се фана с някой game engine, т.е. двигател, с който е който инструмент, с който се използва да се правят игри, тогава не съм, че съм passion, ще пиша код като нормален. Но общо взето, ако не е някой проект, който изисква код, най-вероятно няма да пиша код. Mm-hmm. Да, т.е. ти трябва да, да гориш за нещо, за да тръгнеш да го разучиш и както се казва, дори програмиране ти ще го изучиш от проба грешката и сам ще го направиш. А какви други, така да кажем, страсти и влечения? Защото аз знам, че ще насоча в каква посока ти задавам въпроса, правиш и музика. Да, общо взето звуков дизайн, защото песен за сега не мога да завърша поне такава, която ми харесва. Тоест нямаш завършено парче, да кажем, ми, което... Имам цялост, завършени песни, но не ми харесват. Не съм ги пускал. Тоест си прекалено самокритичен, да кажем. Няма защото ли... аз ти надъхвам постоянно да ги споделяш и да надграждаш, да видиш най-малкото мнението на другите хора, защото ти може да си прекалено самокритичен, на теб да не ти харесва, но други хора, които слушат този стил, защото твой стил е малко особен, нали? Може би за тинейджерите на твоята възраст е окей. И те ще кажат дали е окей или не, но нещо, ако се слушат, значи е добро. Ти в какъв стил правиш музика? Ми масово, общо взето, то се води, нали, дъбстър в кавички, ама то е много разширено и вече не знам какви имена му са му служили за толкова години, защото ако трябва сега да говоря за музика, значи два часа има да записваме, няма смисъл. Mm-hmm. Общо взето, повече съм се фокусирал към звуков дизайн, по-скоро да мога да създам песен, която да има повече чувство, повече емоция и повече слоеве, което означава, че да има и оркестрални елементи, инструменти, да, също има и дъбстеп звуци на реката, всички му викат. И барабани също трябва да се фокусира на това. Да, наистина да звучи натурално, ама и да има и електрически, електронен елемент към тази музика. Не да е само, нали, само шумове или само инструменти. Искам да е best of both worlds, как се казва. Еми, очаквам с търпение някоя песен да завършиш, която да мога да използвам в някои от моите travel видеа. Много ще се радвам. Така че стискам палци да... направим, да кажем, някаква такава симбиоза, ако може да се каже. Моя клип с твоя песен, дай Боже. Аз се надявам. А в друга посока, какво можеш да кажеш за себе си? Защото аз знам, че имаш и други влечения отскоро. То може би не са отскоро, към автомобили. О, това не си отскоро, това са пак от дете. Значи, от дете, по принцип, двете сфери, в които най-много съм се фокусирал, са коли. Тъй, че може да кажа, съм car guy. И аудиотехника, ама то, като бях малък, то принцип се фокусираше масово към говорители и колони. И сега даже иронично последната година, тази година, почнах да правя и колони да строя. Но и коли са ми много горящ passion, обаче нямам парите, нямам кинтел. Това е доста скъпо хоби, мога да кажа. Да, скъпо хоби. Тук ми хрумна, т.е. не ми хрумна, а си спомних нещо от миналото, да кажа, с говорителите. Понеже вие не виждате, обаче зад мен е пълно с говорители. Някои от които, последните, които ти си направил, доста са добри. И помня, че преди години като дете, още като малък, гледаше в YouTube някакъв ютубър, който имаше пълна стая с говорители и някак си тогава се възмущаваше колко е несправедлив живота, той как има толкова много говорители, а ти не. Може би това ти е повлияло да се заоградиш с толкова много говорители, защото ти постоянно купуваш, постоянно си правиш. Гледаме тук доста субвуфери си наредил. Има ли нещо вярно в моята теория, че тогава, тогава така си тръгнал просто и че ти е било някакъв комплекс или не знам, или може би тогава ти е тръгнала страстта сигурно и виждам, че доста говорители вече имаш. Ми, общо взето те са много фактори, сега това конкретно се сещам, такъв момент, че имаше един дед беше малко по-малък от мен на възраст, който баща му беше явно някакъв, дали беше ходил на концерти, дали беше поддръжка, дали музикант, не знам, но винаги му носеше някакви големи 18-ки буфери. Къщата му и викам ти... Някакъв несправедлив е живота. Да, за тебе, не да, за него, да. Сега разбирам, сега ми е се тая, обаче нали, тогава, нали, в ония години, когато още повече па не мога да си позволя хубави клони, знае се, дразних се тогава, имах, как се нарича, ревност ли, завист, завист наистина усещах тогава. Ама виж, че точно това чувство, което си го изпитал, те е потикнало да си развиваш тази област и вече да стигнеш до там, че сам да си правиш и усилователи клас D, да си правиш сам говорители. Така че това. Има някакъв плюс, аз си мисля, че специално твоето поколение след 2000-та година тези социални медии, така да кажем, YouTube и другите, Instagram и така нататък, както имат положително, имат и негативно влияние, защото ти тогава
се сравняваш с хора от целия свят. А винаги в световен мащаб ще има хора, които са дори по-малки от тебе, ще имат много повече от тебе. И това, ако не го използваш правилно, може да ти се круши и само да завиждаш, както ти използва тази дума, но може пък и както при тебе да се получи, те мотивира да правиш всичко в тази посока един ден и ти да сбъднеш тази мечта, както се казва, да имаш цяла стая, пълна с говорители, дори само да си ги правиш. Така че ти си избрал горе-долу, може би правилната посока. Общо взето аз лично не смятам, че това, че завистта ми от преди години ме е накарал да правя. То може да не е било завист. Било е, но това не беше тригъра. Mm-hmm. Според мен, моята амбиция, пак казвам, когато видя, че искам да имам нещо. Нещо не е добро. Имам нещо, което не ми харесва. Аз, понеже съм много критичен към всичко, даже бих казал, че съм и песимистичен към всичко, си казвам, това не ми харесва заради това, това, това и това. Какво мога да направя, за да го подобра? И общо взето от стая с говорители, като се вика, нямам много клони, защото да си даза съседите, имам много клони, защото търся конкретен звук. Малко аудиофилско, нали, ама общо взето оттам идва цялата тази работа с много клони. Да, има го този момент, че не се разбира с комшите на тема музика. Първо стила, който слушат, и второ силата, с която я слушат. Еми то... И се конкурира с тях. Общо взето да, тъй беше наистина. Въпреки че то повече като се замислят, аз винаги си спазах часа. Сега че другите около мен не си го спазаха, е вече техен проблем. И да, общо взето това с това сам да си правя неща, както беше споменато. Винаги съм искал да си имам мои неща, които аз съм правил. Не знам защо, обаче винаги като малък съм искал мои работи. Ма, които аз съм си направил, не съм купил от някой друг. Това си ми е нещо вътрешно. Аз знам, че си такъв, ти се опитваш, но може би това е правилната посока. Те така започват и хората, които променят света. Нещо не им харесва и правят нещо, за да го подобрят. Както мисля, че и Ламборджини е направил. Мисля, че нещо не харесваше съединителя на Ферари, ако не се лъжи. Точно. И така, виж как е направил собствена марка скъпи спортни автомобили. Така че дай Боже и ти да си развиеш тази посока. И в тази връзка искам да те опитам за твоите бъдещи творчески планове. Как виждаш пъти от тук нататък? Да кажем, в близко бъдеще най-вероятно ще си дипломираш, ще приключиш тази дипломна работа, ще защитиш. След това на къде? Как мислиш? Хобита, работа? Какви сте вижданията? Общо взето, не знам дали е възможно човек да си планира бъдещето, но това, което аз се надявам да постигна и като гледам за последните поне 10 години в живота си, нещата, които съм искал да постигна, вече съм ги постигнал почти. Почти съм там. Едното нещо, което в момента ми идва на акъла, е не искам да си направя спортна кола, трак кола, ма говорим да си направя купе, да си направя... Да, двигател няма мога да направя, това е ясно, но поне купето да направя. Дизайна. Как да хандълва, нали, как да се държи на пистата, как да завива, колко да е тежка, лека и всякакви такива. Общо взето. И мога да кажа в тази сфера, че един мой много голям inspiration, който наистина ме мотивира да влеза в тази сфера, е Майстор Чани. Нали, шаутаут Майстор Чани, ако мога да правя такива работи, шаутаут на ютубъри. Много ме кефи неговата селика и се надявам, че неговия проект с бъдещето BMW-то иска да се намери BMW, да си прави нов проект. Надявам се, че и това ще му проработи. И нямам търпение да му гледам още неговите клипове. Добре, той в тези видеа сподели ли какъв бюджет му е необходим, за да постигне тези проекти, защото предполагам, че теб ще трябва да си предвидиш този бюджет, той ще трябва да намериш и източник на пари в един момент. Да, който другия фактор в живота е, за жалост е работа, трябва пари, няма как. И често казвам за работа, признавам си, нямам план. Нямам идея какво искам да работя, или какво не искам, или какво трябва или не трябва. Да, може би трябва да е нещо, което, нали, да кажем, в сферата, в която ти гориш за нея, примерно с тези, да кажем, изобретения, които правиш. Може би трябва да е нещо в тази посока, ама ти трябва да се намериш сам пътя, но да, това е проблема, когато нямаш ясна визия и цел, защото можеш да се луташ. Но виж сега, ти можеш да започнеш с нещо и тя целта може да се промени, както и при мен, нали, аз съм започнал, работил съм в една сфера и след това на 30 години се преориентирам, така че никога не е късно, важното е да започнеш от някъде, защото тези проекти наистина, за да ги сбъднеш, да кажем, тази мечта, трябва първо да решиш с какво си докараш тези приходи. Да, общото, то е ясно, че първата ми работа няма да е това, което искам, това няма как да го промена, за жалост. Не, то всичко е и шанс и късмет, но просто трябва да търсиш и може би да се измъкнеш от малкия град, за съжаление няма перспектива.
аз не искам, нямам планове да остана в малкия град, но пък не искам и другата крайност да е големия град. Искам да съм на положение. Мога да открия някъде. Ами възможно, просто трябва да търсиш. Тоест бъдещите ти творчески планове, така да кажем, са евентуално да започнеш работа, за да можеш да събираш пари, за да реализираш този проект. А върху какъв модел кола мислиш да работиш? Преди време беше споменал BMW E46 или... Да, исках да си направя реплика E46 M3 GTR-ка, точно като Need for Speed Hero-то от Most Wanted 2005-та, което е малко клише, нали, сега като се замисля, наистина много хора искат тази кола да си я направят, това вече въпреки да ме отказва. Ще викам, искам съм това с тази кола, обаче гледам, че много други искат също нещо, викам, това сега съм същия като другите, неща да бъда. Но за сега съм се съсредоточил, ако ще си правя кола, искам да бъде като Ariel Atom, защото първото, което е никой друг няма да направи като Ariel Atom, и второто, всъщност изненадващо не е толкова трудно за правене, тя е буквално стоманени тръби, които се заварят заедно. Тя няма покрив, няма никакви панели и е наистина сравнително по-близко е като цел, отколкото някоя наистина някаква концепция, хиперкола с много технологии и глупости, които аз често казвам, сам човек не мога да направи. Трябва да съм честен, поне за сега, сам човек не мога да направи много сложна кола. Еми пожелавам ти да сбъднеш тази мечта, да сглобиш твоя кола, така начинът по който ти я виждаш, но дано и да намериш мечтаната работа. Надявам се. Но като цяло първата цел, която трябва да си поставиш е дипломата работа, защото това ти е стартовата точка да завършиш университета и оттам нататък да стартираш в кариерата, защото дипломата малко или много ти дава някаква отправна точка, някакъв старт. За да преследваш големите мечти. Да се надяваме. Mm-hmm. Защото пак в момента мога да кажа, нали, набързо, че моето поколение малко минава през... всяко поколение принцип минава през някакви кризи, но в момента, както виждам нещата от последните 3 години, не върват много добре в света. И усещам как моето поколение се отказва. Няма да правя motivational speech, аз самия съм в една дупка малко в момента в живота си и не мога да повярвам в това, че ще имам работа и съм щастлив в живота все още. Надявам се, че не съм прав, но ако наистина можех да се фокусирам на това да си намеря... Ако аз мога да си представя работно място, което аз бих искал, е общо взето може би инженерна работа, където да имам ресурси на компанията, някакъв процент, където да мога да създавам концепции и модели, в каквото ще да може да са коли, може да е аудиотехника, може да е какво да е било, и да мога да ги представям и да измисля продукт, който не съществува на пазара общо взето. Да намеря проблем, който да реша, така да се каже. Това е в основата. Ами трябва просто да треща посока, защото то в България не знам колко е застъпено това, но знам, че има такива предприятия, инженерни и така нататък, произвежда дори платки, електроники за коли, така че мисля, че има къде просто трябва да потърсиш, но да, основата е, че трябва да се дипломираш, защото това е основно гледа диплома и трудно е без опит, но трябва да се стартира от някъде, така че според мен ти имаш визията, знаеш какво искаш, просто трябва да се дипломираш и да действаш в тази посока. И вярвам, че ще се случат нещата. И най-важното, освен дипломата си, освен всичко останало, най-важното е да си намеря волята за живот и да може да ми драйва амбицията, да ми драйва амбицията, защото аз имам амбицията да строя и да правя много работи. Обаче, когато дойде момент, в който един човек почва да се съмнява в себе си, да няма самочувствие и да не знае какво прави с живота си, по принцип не мога да се постигне много в такова състояние. Ако мога да си променя начинът на мислене да бъде по-оптимистичен и ако мога да стигна до такава точка в живота си, където съм контент, където съм доволен и мога да си кажа, бе, не е толкова лошо да работя тази работа, не е толкова лошо това, което в мен съм си позволил, тогава наистина амбицията ми ще има място да расте и да направи така, че да ми, както се казва, pave the way към бъдещето ми, което аз искам. Общо взето. Да се надявам на това. Да, според мен промяната зависи от тебе вътрешно да го повярваш, понеже ти преди малко каза, че не вярваш за работа. Според мен първо трябва вътрешно да го повярваш,
да започнеш да търсиш тази посока и да се бориш и нещата се случват. Да, а това е по принцип най-трудната част, особено защото в принцип, когато сме малки деца, ние имаме увереност и ми си мислим, че всичко мога да направим. И тогава амбицията наистина не мога да ни драйва, да ни подкарва да правим много работи. Аз като съм бил на 13, съм си мислил много неща, че мога да правя 3D модели, че мога да правя игри, ще ги правя, не знам как си. И съм се мъчил без нищо да знам. И да, до някаква степен съм научил доста работи по този начин. Но наистина иска амбиция и иска това да си вярваш. Но естествено, че с времето човек може да се загуби това, вярата, нали, може да са го натискали учители в училище, да са му казали, че не струва или че не знае, може после университета да му е смачкал самочувство, да е срещнал хора, които повече знаят, той си каже, аз какво правя тук, покажи тези хора, като те му знаят много повече от мене, и да е момент на падане. Да, това за училище съм съгласен, че там мога ти смачкат самочувствието, дори съм го чел това в книги. Но пък това другото, което каза за съмишленици, да кажем, приятели, които знаят повече от тебе, според мен това е добре, защото даже трябва да се стремиш да се обграждаш с хора, които са по-добри от тебе в тази сфера, защото да се опитваш да ги догонваш и да учиш от тях. Това според мен е положителна черта и не трябва да го гледаш като негативна, а напротив. Това трябва да те мотивира, защото аз съм го забелязвал и по себе си, когато се обграда с по-успешни хора от мен, това е мотивира да ги догонвам, да ги настигам, че и да ги надминавам. Така че това трябва да погледнеш от тази гледна точка. Общо взето, зависи от това те как те третират тебе. Дали имат уважение или не те уважават. Ако са стойностни хора, ще те уважават. Ако са стойностни хора, те уважават, тогава да. Но ако намериш хора, които не са по-добри от тебе, обаче говорят с един тон към тебе или задържат с тебе по такъв начин, че ти не си толкова добър. И достоен. И достоен да си, тогава такива хора се режат. Не ти трябва такива хора. Но лошото е, че някои хора израстват в семейства, където са постоянно критикувани или са третирани лошо от родителите си и после бъдеще търсят подобни хора. Attachment theory, нали, се случва в някои тъжни случаи, където наистина дори във връзките, а ние не говорихме за връзки в интерес на истината и за жени, в интерес на истината. Аз знам, че твоите клипове даже се вързат и около такива сфери. И мисълта ми е, че да, и там го има това с връзките, че както твоите родители са те отгледали, после подсъзнателно търсиш такъв партньор. Това също го има в психологията. И да, обзето ако имаш някакви въпроси за тези сфери също към психология, към отношения с хора. Добре, ти спомена връзките. Ако искаш, дай малко в тази посока да видим гледната точка на един 23 годишен младеж. Как са нещата с момичета? Как стои въпроса при тебе? При мен лично не е добре. Защо? И общо взето това е масово, общо взето от много обстоятелства, които да, вече съм 5 години пълнолетен и са в моя сила, в мой контрол и аз не правя много по въпроса да ги поправя тези грешки и проблеми. Първи фактор е, че съм в малък град, където хората са с много определено и по-скоро ограничено мислене и аз не съм си паснал много с хората тук, те да се каже, и съм малко, кажи речи, отхвърлен, но това, че съм отхвърлен е по-скоро мой избор. Да се отдела, отколкото да съм отхвърлен и общото фактор е там, че сега не се... Тоест, според мен ти си по-скоро отхвърлен, защото си неразбран, защото ти от малък, отколкото знам, си заинтересован от тези неща, които обсъдихме ви от по-рано. Жичка-джинските истории, да. Електроника и така нататък и просто те не те разбират и затова не можа да си намериш, да кажем, среда, така да го кажем. Да, продължи. И общо взето, другия фактор е пак, на 5 години, преди 5 години станах на 18, пълнолетен съм, отговарям за моите, изобщо взето за всичко и трябваше вече отдавна да се изнесе и да си намеря работа и наистина да живея живота, как се казва. И още не съм го направил по някаква причина това. Да, това е другия много важен фактор, след 20-те да се опиташ да се отделиш, да си самостоятелен, защото това ще ти помогне. Първо да се изградиш като самостоятелна личност, да разчиташ единствено на себе си, да се оправиш само в живота. Но за тази цел, нали, първо трябва да си намериш работа, да се изнесеш и това определено ще промени и визията ти към живота, ще гледаш по друг начин на нещата в живота. А те жените, те идват когато ти сам си намериш пътя, защото ти сам го каза, че се луташ и не знаеш на къде да поемеш, по принцип жените търсят лидери, а за да си лидер ти първо трябва да оправиш своя живот, да тръгнеш тази посока, да знаеш на къде отиваш и тогава жената ще те последва и ще ти повярва. Когато знаеш на къде си тръгнал, до тогава трудно е с жените. Айде, когато сте по-млади, да кажем, иди дойди, случва се, нали, да си хванеш гадже и така нататък, но тогава това са детски истории, нали?
Но след 20-те, в тази възраст, в която ти вече навлизаш и към 24-та си година, вече трябва да се ориентираш в някаква посока и ти гарантирам, че и женско внимание след това ще има. Общо взето, това е, дето го разказваше, много често съм го чувал от много ютубъри, които съм слушал от времето, дето масово се водят в маносфера, Red Pill, ако ще да бъде инфлуенсъри, Sigma Grind, etc. Общо взето, аз има точки, с които съм съгласен, има точки, с които не съм съгласен. Ако някой иска наистина да научи нещо за живота, поне моето лично мнение, е да се ориентира към един YouTube канал, наречен Healthy Gamer GG, който е психолог-психиатър вече много години. Казва се, викат му Dr. K, той се казва Алок, надявам се, че не му каза грешно името. И той ми беше даже и спасението от една дупка, в която паднах благодарение на този токсичен маносфер, за който нямах много време да говоря общо взето. Ако искаш, по мен вече влязохме в тази тема, подели малко по този въпрос, какво ти побогна, каква дупка си бил? Общо взето, последните ми години в гимназията, особено оставяйки дума за любов и за жени, не бяха хубави години. Патих си, минах през депресия около 2 години и да, след това ковида не помогна много с тази депресия. И общо взето мога да кажа, че в интернета това е много опасно, че живеем в време, където има много misinformation, много лъжи, много измислици, всеки си казва каквото си иска и много лесно хора, които имат подобно мислене, падат в кутийки, които им се казват echo chambers, където си всички мислят еднакво, намираме самишленици, които вярват също нещо от подобни изживявания в живота и всички се убеждаваме, че нещо, което ни се е случило на 5-10 човека на различни места по света, е истина и така много може да опаднем в много опасни групи. И затова мога да кажа, че наистина това, когато едно младо момче, което не е добре обучено как да се държи с жените, да му се разби сърцето, да отиде в интернета, в Reddit, къде ще да бъде, да намери група с съмишленици, е много, много опасно. С Red Pillers най-вече, защото там е наистина много омраза се излива по адрес на жените, затова с моите видеа се опитвам да бъда малко по-обран, защото то няма черно или бяло, според мен истината е някъде по средата и може би това е проблема на днешните младежи, че те основно черпат информация от интернет, вярват сляпо и дори не излизат да го изживяват. Те дори нямат този опит, просто те трупат опита си на база на това, което са видяли в интернет. И те започват така да гледат на света и да израстват с една омраза. И затова според мен живота трябва да се живее и по-малко време да се прекара в социалните мрежи. Точно така. Общо взето, както каза един ютубър, който гледах, ако искаш червеното хапче, излезеш навънка и живее живота. Това е червеното хапче. И затова препоръчвам Доктор Кей, ако някой наистина иска и съвети и каквото ще да бъде, ако ще е инсел, защото има и такива мъже, и аз съм бил там наистина до така ниска точка и аз да бъда инсел за година-две общо взето. Какво значи това? Това са мъже, които са общо взето вярват, че никога няма да бъдат обичани от жена, никога няма да го правят с жена, защото никога няма да ги искат. Т.е. involuntary celibate, т.е. че ще останат девствени без техен избор, един вид. И те са много, много... те са малко жертви на системата, айте да го кажем, но и тяхното мислене не е много правилно, със сигурност не е правилно. И затова препоръчвам Доктор Кей. Той е правил интервюта с такива хора, правил интервюта с потенциален терорист, който ще да разстреля училище, правил е с затворници, стримове на Twitch и в YouTube, ги качва после като клипове. И е говорил с всякакви индивиди, с всякакви хора и той ми беше главният ключ, който да ме отърве от ния токсични групи. Така да го кажа. И е много важно. По принципно психиката е много важно, трябва да се грижим за нея, както за здравето си. Съгласен. И наистина, когато имаме толкова много информация и не знаем как да филтрираме, става много опасно. Особено когато човек е бил наранен по някакъв начин. Да. И така, мисля, че тук е добра точка за приключване. Еми, кажи някакви финални думи, защото може би следващото видео, което ще направим, може да е след 8 години пак, за да си продължим традицията. 31, да. да сме живи и здрави до тогава. И надявам се наистина да сбъднеш за тези 8 години, нали? Да сбъднеш мечтите си и да говорим за следващите мечти, които си поставил в следващото видео. Да, I don't know. Живот и здраве, както се казва. Финални думи.
Аз бих казал за сега, на 23 години в момента както съм, моя съвет може би, ако да дам съвет общо взето, не мисля, че хората трябва толкова много да бързат, колкото бързат за нещата си. Сега, да, на 13 много исках да си направя транзисторен, или с други думи казвам, дискретен осилвател, но много чипове гърмях, много транзистори гърмях и трябваше малко време, докато ги науча да ги правят хората. Защото аз израснах с това постоянно да се критикувам, да се натискам, да бързам и накрая нищо не става. Общо взето трябва да си давате време, да има даже ако ще и дълги почивки. Дори с музиката съм си давал 8 месеца да не отварям FL Studio, само и само после да отворя 3 часа вечерта, една събота и да направя някакъв много як бит, дете, да кажем една минута, много хубаво звучи. Защото почивките са много важни. Да, иначе може да бърнаутнеш. Да, да бърнаутнеш, после нищо няма да правиш 2 години в тази сфера. Много опасно и иска баланс. Сега не знаем баланса, никой не се знае на 100%, всичко е до практика и общо това ми е съвета. Тоест да не бързаме с нещата, защото да, живеем факта, че живеем в такова време, в което искаме всичко да стане днес. Ако може на секундата, обаче за истинските неща в живота трябва време, трябва търпение, трябва да се борим с тях. И тогава наистина може да ги оценим и да им се насладим. Да, и хубавото е, че като стане по-бавничко и после насладата стои по-дълго време. Да. Аз от ден днешен още си гледам стари проекти и са кефа на старото си мене, какъв пич съм, как успях да го направя това. Много ме кефи. Въпреки, че първия ми, например на клас дело свято, който направих, дето сега стои под леглото ми за кола миналата година, не е идеален, работи на половин мощност и има шумове. Още го гледам с удоволствие и с кеф си казвам. Е, бати пича съм. Въпреки, че не вярвах, че мога да го направя, направих го, доказах на себе си, че е възможно, направих втора ревизия, тя беше по-добра и ще продължавам напред. Това е още по-важният съвет. Когато не вярвате в себе си, че не мога да постигнете нещо, защото не сте го правили до сега, пробвайте. Много ще се изненадате от резултатите. Повярвайте ми, пробвайте. Тоест, тук ги съветваш да не се отказват, да, и да продължават докато успеят. Това е разковничето. Да, и ако аз го казвам това нещо, аз знам, че съм най-големият песимист от всички хора, които познавам, мога да ви го гарантирам, хора. Не се отказвате, защото има едно чувство, което ще ви спира отвътре. Ма за кого се занимавам и ще имате много причини, що да не се занимавате. Но ви гарантирам, че има резултати. Така е. Еми, нека да завършим видеото с този наистина доста полезен съвет и да ти пожелая успех и ще се видим скоро пак. Да. Живот и здраве след още 8 години. Да, надявам се. Това ще е супер. Довиждане, хора! Какво ще кажеш на нашите зрители за чао? Какво ще им пожелаеш? Чао и хубаво шоу! Утре пак ще го дадат. Когато се върна от училище, чао! Чао, чао!